Това нещо не съм го пил. И аз не съм никога. Това нещо не съм го пил никога. Те, ако това вино го познаят, аз на Веско ще му подаря нещо над 500 лева. Не. Не е яко. Окей. Вече мириш по друг начин. Не знам дали камерата го засне на Весо, двете му очи премигнаха едно след друго при тази реакция. Мега, направо е парфюмно. Добре. Какво? Това няма етикет. Благодаря на Ясен от Силайнс, че ни направи това предизвикателство. По наша молба държа да кажа, че независимо от това, че сме го помолили да подбере конкретна тема, никой от нас четиримата няма идея какви са вината, с изключение на това, че са различни цветове. И са произведени в България. И са произведени в България. Това са двете неща, които ние знаем. Оттам насетне нищо повече. И всъщност доста е голяма заявката и летвата, но всъщност знаем, че ще му го върнем в един момент и той ще присъства на тази маса, така че, окей, сега Мога ли вече? Първо на дамите, моля. Супер. Добре. Връщам го откъде си го взехме. Номер 1. Как искате да го направим? Всеки поред или как? Отворена дискусия. Окей, добре. Ще се чукнем ли първо или като правим дегустация не го правим интерактивно? По принцип не е приятно, но ти ако държиш, да. Добре. Каква дегустация? Така да, добре, казахте. Добре, сега, вие какъв опит имате с сляпа дегустация? Нулев. За мен и като цяло с виното нямам много опит, така че... Ти какво би търсил в тази чаша? Да ми мирише добре. Нали, със сигурност да не усетя нещо гадничко вътре, без да казвам на какво, защото добре мога да ми мирише и трева, може да ми мирише и грейпфрут, примерно. Каква трева? Пролет. Рост на пролетни тревици. Сипа ли на оператора? На оператора не съм сипал. Ако обичаш и ще продължим, защото така няма ни върват снимките. Добре. Това е. Да не мирише зле и после да ми е вкусно и понеже разбирам, ще направя така и ще видя колко алкохолно, но реално няма да ме интересува. Тук тия закони в България не въжат. Добре, а вие? Какво ще търсиме сега? Вие сте по-опитни малко. Весо ясно знам, той няма да отпие поне 10 минути сега, докато го мирише. Добре, ако имаме като опорна точка, че са български вина, нали така, направени в България, български вина. Опираме до всички сортове, които по принцип се гледат в България, бели сортове. После, колко ароматни биха били тези сортове или не. В случая тук нямаме ароматен сорт. Нямаме твърде ароматен сорт, да. Така че, нали, снишаваме до няколко определени сорта, които така или иначе много обичат българите да гледат. Но, не знам, Вести, какво мислиш? Съдейки по цвета, спекулирам, че това не е вино в контакт с дървесина или поне не на пръв прочит. Бе и на втори няма. Бих спекулирал, че реколта 23-та или дори може би 24-та. Аз склона на шардоне или някаква връзка с... въпреки, че не намирам с димят или нещо друго в купаж, много тънък. Малко по-плодово е за димят. В началото малко миришеше по-минерално, обаче сега излиза много... Аз бих спекулирал, че... Сега въпрос е и за район. Бих спекулирал, че е Северна България. Аз също, обаче в същия момент може и да е от тракийската, в смисъл тракийска. Може, особено зависи... Rose Valley тайп, защото нали... И зависи и кой клон на шардоне, защото те се развиват изключително добре в тракийска низина. Тоест решихме, че шардоне така не? За мен е. също. За мен е. И аз бих казала по-скоро шардоне. Какви други опции имаме? Верментино не е. Униблан. Обаче Кой Униблан гледа не знам някой да... Кой гледа и прави сорта? Но не знам някой да прави. Или другото, което в момента ми се движи, е Лиготе. А защо да не е някой сладичък Sauvignon Blanc-ото ние дето пихме на Дивиното, дето нямаше нищо общо с Sauvignon Blanc? Колко пък да е модифициран този Sauvignon Blanc? Да, защото тук няма никаква характеристика на Sauvignon Blanc. Аз поне не откривам. Не, аз също. И ще е пълна катастрофа, кое е Sauvignon Blanc, брави. Няма самосложни дрожди. Възможно е. Грешка. Или такова иновация. Sauvignon Blanc, дай ще го засадим с дрожди шардоне. Да ви кажа, аз лично бих заложила, че е шардоне, обаче може би, да, Лиготе, в началото ми мирише на димят, но във вкуса не е. Доста по-пишно е, доста по-плътно е от димята. Също тази пикантност И идва не да е по-висока, че аз бих изключила много Северна България по принцип, ама yet again.
Не знаем. Бих спекулирал, че с алкохолни градуси около, може би 13. 13-35. Да. И Бих спекулирал, че с титруеми киселини около 6-6,5, може би. Тоест по-средни киселини ги водим, средно Ами високи. за бяло вино балансирани киселини, защото на мене не ми настърчат. Виното има дължина. Виното има минералност, която обаче е балансирана с едни жълти плодове. Дори бих си поиграл малко с кайсия, една лека нотка на дюла, поне на мен ми е това. И има значима дължина. Има и хубава цветистост. Не искам да кажа нищо, просто Лора трябва да си вземе якито и някъде тук трябваше да направим пауза, която да изрежем. Лорче, искаш ли пробваш виното? Единствената, която знае. Която знае какво Сега представяш си един брутален ръкъцител. Али го те. Чао. Тя са ни съсипа, нали? Се сещате? Съсипани! Защото чух и Шенин Блан, дето казах на... Не, бланове не са. Тия киселини не са Според мен, аз продължавам да си настоявам на Шардоне и Алиготе. По принцип, както ви казах, че ще седах да си преговарям киселините структури и Шардонето има много специфична киселинна структура. То е хоризонтално. Тоест, то влиза и така те цепи директно назад. То се усеща, минава през лицето, през средата и задържа. Нали? Има тази хубава пареща структура към него, но киселите на шардонето дават много тяло. И всичко се прикача към него. То е, нали, дръжката в гардероба и всички закачалки вече са пода и ако има тънини, ако е настойвано и така нататък да пенсолова. Така че тук има много хубава киселина структура. То седи и пари, и държи, и слюноотделя и, нали, можеш да отидеш в тази посока. Аз дори в момента се замислям дали не е по-стара реколта. Според мен не е 24-та сигурно. Не, 24-та не е, защото защото киселините щяха да са другаде и, как да кажа, щеше да има малко по-висок дисбаланс, докато виното е много хармонично, по-моему. Дори бих в момента на втори прочит, дори бих казал, че може би 21-22. Аз бих казал, защото са по-хладни. Да. Има някаква хладнина в него, в плода. Добре, на кой как му се харесва виното? Много ми е приятно, мога да го дам на жена. За това е тест. Това е оценката за особено за бялото нищо, тя червено много люби. Това е мога да го дам на жената. Момичета, вие? Кефи ли те? Би ли си го поръчала? Не. Добре. Ама сега това са после като защо? кое е виното. Защо? Това са обективни оценки, нали? В крайна сметка... По-ранният въпрос относно конвенционална стилистика и натурална стилистика може да има много предвидимост в конвенционалните вина, която от професионална винна гледна точка е нещо страхотно. Ти ако искаш да учиш за вино и да разбираш тези точно неща, така, ти точно търсиш така, такива стилистики, ти залагаш на това, за да можеш да да разпознаваш сортовете на какво имат вкус от този теруар, от този производител, от тази реколта. На това залагаш. Докато непредвидимостта на натуралните неща е нещо, което те вълнува. Не, и развитието в чашата. Точно. И развитието в сухата проба и развитието, примерно тази чаша сега, като оставяме настрани, след 10 минути, нали, с поседялото вино, какво ще се случи. Нещо, което, примерно, класическо вино трудно би могло да има, освен сега, нали, примери, които всичките ги четем и учим и ги познаваме. Изчистена стилистика е. Да, леко е, свежо е, да. Можеш да го пиеш на много места, в много ситуации. Аз поддържам абсолютно вашите мнения. Ако знам това вино на кой производител е, бих могъл да избирам между някой с повече характер и с повече присъствие и с повече индивидуалност, така да го кажа. Независимо дали в посока на натурално или в посока на конвенционално, бих избрал онова с повече характер. Тоест повече присъствие и индивидуалност. На мен ми е много класическо, а това в крайна сметка, нали, тя дори нашия разговор и среща не е около формати, а около извън форматите, така че добре. Добре, супер. Хайде да видим. Или после ще ги виждаме. Дай накрая да ги отворим, защото сега ще отворим второто бяло и някой ще каже, я върни предното да видим всъщност. Не, ние ще ги пробваме накрая пак. Да, добре. Аз си го изпивам с най-голямо удоволствие. Плакнем ли чашите или направо да... Аз не бих. Добре. С вино. И принципно това е една много голяма тема, чашите трябва ли да се плакнат и по какъв начин да се плакнат, защото най-доброто плакне на чаша е винаги с вино, защото в противен случай променяш пH-то на чашата и това не е много окей, нали, за...
Абе ли, ти си сипваш по-дегустационно от мен, аз добре ни сипахме. Да няма разхищения. Я да вземем друга чаша. Благодаря, Дени. Буквално какво си противоречи с това, което каза преди малко? Това сега второто бяло ли е или направо сме на розе? Вау, аз мисля, че сме на розе. Бих казала, че това е следващото. Сега ще видим. Розе от Рубин. Розе от къде? От Рубин. Не, не знам. Какво каза от Рубин? От Рубин. Аз бих заложила, че от Пино Нуар. Розе е, да, мисля, че може да съгласим, че не е бяло пренадъбено вино. Ако е оранжево, но много филтрирано. Не, абсурд. не. Не, абсурд. Не съм от тоновете на оранж. Да, розове е. Сьонга. Извинявам се, ако е някой червен мискет настойван и настойван. Кой прави такова? Има ни ягодки вътре, което ме кефи, така че аромата до момента е за жената, чек, нали, аромата окей. Бих, между другото, това е вино, на което за ледчета бих му сложил замразени ягоди. Поне на аромата, така за да го подсилят малко. Това нали ще го изрежем? Зависи кое е виното, хората могат да се кефят. Какъв проблема? Какъв е проблем? Проблем ли има? Това е такъв, получаваме всички PTSD, като го чуем. Така ли? Хайде сега. Лошо. Тоест, вие сте твърдо против сангрията, така ли? Не. Напротив. Аз поне против сангрията. Тогава какъв е Добре, проблем? Ради, разкажи ни за цвета на виното. Цвета на виното ми мяза да е на розе, не е много розово. Това, което виждам, чу се сьомга, да, така има малко по-жълтенеща сьомга, не е хубава розова плътна сьомга. Виждали сме и по-розови розета. Но... За каква говориш? Див улов или от развъдник? От дивия улов няма такъв цвят. Според мен това е изсъхнала в Lidl сьомга на цвят. Ако го погледнете, това е цена около между 7 и 9 лева в Lidl. Сьомга. По принцип за виното говорихме, но отнесах за извинявам. за мен няма интензивен и жив цвят розето. Може би е търсен ефект. Ти нарочно ме попита сега да ме изложиш и да кажеш някакви такива... В крайна сметка, нали, за това сме се събрали, но... Да се излагаме. Изглежда за нещо, което си е настойвано някакво определено време. Тоест, ако имаме една идея по-дълга мацерация, то означава ли, че е по-тънко ципест сорт, за да получи повече екстракция паралелно? Да, виж му оттенък. Обаче това означава, че също е по-стара реколта, не е свежо от 23-та. Също това щеше да е второ. Или и двете неща, сорта не е толкова обагрен и вече имаме значима промяна на цветовата характеристика. Да. Очевидно е високо алкохолно това нещо. Съгласна. Много интересно. Ради може би има право тук, като ни насочи към Пино Нуар, защото всъщност тези ягоди, които и ти спомена, се усещат и много така осезаемо на НПЦ. Също много хубав билков характер има. Да. Не, има и запазена свежест, независимо от това, че може би е по-стара реколта. Малко по-слабо ароматно е във вкуса, поне за мен, но пък е много... има някакъв обем, може би пак е алкохолничко. Аз бих си поиграл с друг сорт. За мен не е пино. Първата ми асоциация... Може и да не е. За мен първата ми асоциация беше Рубин, втората беше за Каберне Совиньон, в момента си мисля за Сира. В вкуса не. Аз също за Каберне Совиньон отидох в Да, вкуса. ягодите са ми много характерни на Каберне Совиньон в розе, Okay. но пък цвета не ми е на Каберне Совиньон по никакъв начин. Обаче цвета е на Рубин. Но цвета на... Тук ако трябва да заложа, според мен ми бъчва. Мазнее ми и цвета е. Това е, според мен е седял голяма бъчва, това е част от превръщането на цвета, по-моему, без да има ефект силен върху аромата и вкуса. Може да е частично отлежаване. Възможно е след това да е блендирано. Което просто, защото ти не го усещаш. Има плътност, има хубава структура, реално. Може да има в неутрални бъчви, отлежаването, както ти каза, са много големи, или е частично и се смесва. Мене много ми прилича тук, понеже, защото... Но Иво Върбанов на розето. Не само, много ми, то беше малко може би по-плътничко, може да е то, но тук се съмнявам дали той не ни се подиграва и това не е Драгомир, същото розе, което пихме с него и просто ни го е сипал него, което то отлежава в големи и в малки бъчви и после ги купажират. Не, там е много по-изразен дъба, но има такава възможност, не я изключвам. А Георгиев и Милков Pink Cider в Рубин? Той е доста по-свеж. Не го познавам, но те нямат този цвят. Може да знам, за мен не е толкова обемно. Много ми е пишно във вкуса на мене. Особено за розе. Тоест по-топло, по-милк. Това считаме ли го като опция? Защото според мен също има по-висок алкохолен градус. Да, и алкохол. Дали не идва, примерно, мелнишко розе?
Макар че сортовете, които се гледат там, също правят доста по-наситено интензивни Ами розети. зависи ако е само една директна преса. Макар Ама че не изглежда директна преса. На директна преса никой няма да изкараме този цвят. Никога. Освен ако няма А за мен отлежаване. тук има друг Освен оттенък. няма отлежаване обаче. Добре, това означава, че това е розена поне за мен е 2-3 години. 2. отвъд. Отвъд, Мислиш ли? мисля. Аз мисля, че е 22 максимум. Нали след помниш това дегустацията казала на розе вертикалната и цветовете? Да, но твоите вина са различни. Нека не забравяме, че там има съвсем различно нещо. Тоест това не е твое вино, така ли? В смисъл, Представяш ли? Можем това ли да го заключим, че това не е твое? питам нарочно, защото това ще е най-голямата излагация според мене. И затова това твое вино ли е, според тебе? Не, в никакъв случай. В никакъв случай. В никакъв случай аз не мога да направя такова вино. И в добрия, и в лошия смисъл. Добре. Първо въпросът е другия. Искам ли да правя такова вино? Какво значи? Мен това розе ми е много интересно. Окей. Добре. Не мога да позная какъв е, бих спекулирал, че е малко по-силно екстрактивен сорт, който има много кратка настойка с ципите, или дори част от него е на директна преса, част от него, за да се запази тази свежест, част от него е с мацерация, цялото или частично отлежало в голяма дървесина, т.е. бъчви с голям обем, и че не е млада реколта. Тоест аз клона на Рубин, клона на Каберне Совиньон, не знам защо си помислих сира, зачудих се за гренаж в един момент също. Може ли да гледаме тънините? За мен Няма ги. Да, аз... Ма хубаво, това е въпросът Аз точно за с това ви настойката, казвам нали? за прес. Значи ти да извлечеш такъв цвят извън дъба, нали? Аз не намирам цвета за твърде интензивен, честно казвам. Интензивен ли? Ми да, за Той твърде, не е. за твърде наситен. Още се повече, едно. че той е започнал да изважда хинолните жълтеникарите Да. много, много настойчиво, нали? Какво Така е че за мен, ако е по-екстрактен сорт и е с директно прес, според мен преспокойно може да Именно, получиш това такова. беше... Защото просто заради обемно е, заради според мен алкохола, но няма таниновата му структура е много ниска. Тоест така, и аз считам, че така е мислено. Може би това е компенсацията, ако сме прави в отлежаването в дъба, да му даде допълнително леко структура. Може. Тоест За да не запази генерира първата танин сорта. чист органичен от самото грозде и екстракт, съответно да огроби и цвета, а после да му добавят един фин штрих, какъвто според мен се е получил в отлежаването. Да сипем на оператора да го пробва. Да, аз ще сипа 3. Добре. Сипи. Това беше много интересно и реално много приятно. Да, добре, това от тук го помирисвам. Харесва ми този цвят. А чакайте, всъщност не заключихме това розе, хареса ли, не ли хареса, бихме ли си го купили, къде бихме си го купили и защо? Да. Да, беше хубаво. Аз бих Беше повторил категорично интересно, и да. още повече, че извън обичайните класически стилистики, какво приема пазара и какво не приема пазара. Тоест, да, определено си е за някаква ниша клиенти, по-скоро вероятно. Мислиш ли? Всъщност ти трябва да кажеш, да. Аз мисля, че би могло да си намери по-широка публика това розе. Аз съм съгласна също. Добре, окей. Мисля, че може. На мен много ми пасва, защото може би просто аз харесвам такава стилистика, частично досек с дървесина, дори в розе, запазени киселини, свежест, една пикантно също. И когато не притъпява плода също Точно така. много важно. Точно така. Дава много хубава структура, някакси ми се струва супер, примерно да си го пинеш на обяд, някъде навън, свежо е, светло, обаче има хубава структура, за да хапнеш нещо. Да, и въпреки това не е грубо нито от дървесината, нито от самата танинова структура на гроздето, не знаейки каква е тя все още, но ще разберем. Така е. Бихте ли му, понеже всички знаем, бяло се пие седи, какво си червено се пие седи, какво си на това розе, какво бихте му сложили за хапване до него? Салата с примерно печено цвекло или тиква и някакъв хубав свеж дресинг. Нещо такова си мисля. I don't know. Ради ти? Аз бих го яла и с някакъв тип зеленчукови ястия, тип разни кюфтенца от варива, булгури, леща, някакви такива. Мисля, че може да застане дори и с някакъв тип манджичка. Примерно червена леща или нещо такова. Не твърде подправена обаче, защото не мисля, че може да изнесе, ама може да й дава свежест, такова да е готин Аз по-скоро баланс. съм порист, нали, като пия вино не обичам да хапвам, ама според мен на плажа с гола жена ще е идеално, така че супер, да. Бих хапвал, да, така.
Това също мисля, че... Да. Добре, ми супер приятели, опция. ако имате голи жени, които да заведете на плажа, това може да го изрежем, но вземете ги тях и ги изрежете. Така. Добре, вино номер 3. Това какво е? Бяло, червено или розе е това вино? Момент. Има Да. нещо тук. Кехлибар. Това е между Клара и между... Добре, то на мен примерно ми е твърде свеж ми е тонос. Някакси не го очаквах и май не ми хареса първия нос, който... Свеж. Аз Не пък бих бих се казала, въздържал че е такъв свеж, да. коментар свеж. И последното нещо, което аз Няма приех на мен. грешни отговори тук. Това беше Той би се много въздържал на и от място. този коментар. Това беше много на място. Не ми мирише твърде добре. Добре, значи търсим сорт с една идея тънка към средна ципа. Цвета му е много Обаче як. супер настойван, За мен много това висока е... екстракция, Но дъв, и дъб, и даже леко висок като... алкохол. Но по-моему... не Не, то проблема чист. започва още с носа, според мен. Добре, Той е изтръгнат с този сорт. Ако кажа, че ми мирише на киселото зеле на баща ми, сега това лошо ли е или е добро? Зависи как прави киселото зеле. Дени каза, Много че вкусно. няма лоша Ние не асоциация, може да така влезе в че... твоята глава. Да, Ние не то знаем това на е, теб че какво не ти знам. напомня. Ти си имаш твой личен експириенс и това не е грешно нещо. Бях в Унгария миналата седмица и отваряме едно Неро Даво от 2016 отворихме и го отваряме и просто не беше моето и то не ми мирише добре и аз го викам сомелера там, викам човек, това не е моето, той го пита, това е добре. Другите хора на масата казаха, супер, това е много яко. Така че Това ни напомня. Ние с Ради имаме едно колаборативно събитие, където разнищваме общо взето цялата психология за това да дегустираш, в каква обстановка дегустираш, емоционалната свързаност с Точно, ароматите да. и също така, ако ти нямаш в сетивния ти запас всички тези аромати, които се намират в този сорт, в хард диска, молекулно, да, точно така. ти няма да се приобщиш към него. То ще е нещо ново за тебе. Дори да кажем, че за първи път миришеш такива неща или ще ти харесат или няма да ти харесат, нали? Ти можеш да имаш емоционалната свързаност с този момент в този ресторант. Ти пак да си го пил и да си казваш накрая, беше много приятно, ще го пих с тия хора, но ми беше приятно, бях там. И това да ти е първия момент и първия спомен за този сорт, примерно. Или тези аромати да те ни помнят за нещо супер мило и драго за теб и автоматично да имаш бонд. окей. Не, и в крайна Това е. сметка цялата дегустация е един субективен процес и той много силно се влияе, независимо от обективизма и органолептичната наука, която е въвела, нали, в някакви норми, кой сорт, нали, на база на поколение опит, кой сорт с какви аромати, с какви вкусове е свързани и така нататък. Въпреки това, това е субективно от гледна точка на това, че всеки има различни асоциации. Ти имаш едни асоциации, както каза, нали, мирише ми на шкафа на баба ми за онова вино. Нали. И те може ти да не ги припознаваш като характерните за този сорт аромати, но това не означава, че са грешни. Нали, просто ти имаш такава дефиниция. И тук опираме до етикета за това кой какво носи. Нали. Защото, примерно, един човек той ще го изрази с точната терминология, нали, в органолептичната наука, а ти ще го кажеш по един определен начин, който ще си е, нали, уличен или жаргонен. Общ език трябва да Общ се език, точно така. Добре, и в този смисъл, ето, на мен, примерно, това вино не ми хареса, миришеше ми на нещо нехубаво, което обаче си е просто сорта е такъв, така нататък. Грешно ли е, като отида на бар или на заведението при тебе, дори като дойде и като ми сипеш нещо, това просто не ми харесва. Окей, това на мен ще ми даде представа за твоите вкусови възприятия и всъщност аз в каква посока да отида, за да ти предложа нещо по-добро. Тоест, окей, в началото, примерно, да тестваш 3-4 неща, да кажем. Нали, даже да не кажа, че е моя задача да ти дам да пробваш няколко различни стилистики, за да видя аз ти към какво се припознаваш и оттам вече да си те поведа по пътя на готините неща, които си мисля, че на теб биха ти харесали и да почнеш да преоткриваш вкусове, нали? Добре. И ти сам за себе си да намериш езика, с който да обясниш, да кажеш, примерно, не харесвам Изключително вина, интересно. които ми напомнят на та и това да е общ език с мен. Окей. Нали? Добре, защото винаги го имам притеснението да кажеш не ми харесва и не казваш и го пиеш там, сърбаш го, ама... Нещо, което забелязвам с много от клиентите е, че всъщност те никога не искат да попадат на вина, които да не им харесат. Ти няма как да знаеш дали нещо е твое, докато не го пробваш. И аз няма как да знам дали това ще ти хареса, докато ти не го пробваш. Тоест, трябва ни основа, трябва ти някаква база. Хората не трябва да се страхуват да пробват неща, които няма да им харесат. То е просто да го имаш ти в твоята база данни и да кажеш да, окей, не е моето нещо. Но... И оттам да знаеш какво да изключваш за напред. Да, даже но би също... казал, че е много ценно. Но също така и, нали, покрай това нещо за мен е много, много важно, нали,
Аз на няколко пъти го казвам, колеги ми се напрягат, като им кажа, не можем да изкараме такива неща. И да ги представяме на хората и да им говорим, че са окей. Нали? Тоест, в дефиницията си човек трябва да е наясно, това не ми е по вкуса, но виното е окей. Това не е моя стил, но виното е окей. Това вино не е окей. Нали? Това са две различни неща. Три. Всъщност 3 даже, да. И тогава започва да изглеждат нещата много другяче. Тоест, защото това е определено изискване към консуматора да има дефиниция за това какво е окей и какво не е окей. Аз не бих искала да ангажирам хората с това да могат да разпознаят кога едно вино е добре направено. Мисля, че това е лично наш ангажимент на хората, които сервират неща, да преценят, че всичко, което позиционират те в листата си, според тях е окей. Те могат да застанат в тази листа да кажат, всичко тук, според мен, е супер. Благодаря, че го казва, защото всъщност нали, аз много пъти съм казвал и твърдял, нали, че няма някой изключен по веригата, който не трябва да има съответната компетенция. В смисъл така, както ние искаме по някакъв начин да покажем, нали, ако щеш в по-шеговит, в по-непринуден вариант и така нататък, но седнали сме все пак с някаква компетенция. Най-малкото сме седнали с лицата си, защото всички ние четиримата знаем колко много хора говорят за такъв формат, но колко много хора не го правят. Нищо, аз го изказах, нали? От ваше име. И да чуя, понеже гледам, Ради се усмихва тук от едно известно време и му се чуди, много ми се иска да се върнем към виното малко. Да, извинявам. Да, аз само искам да ви благодаря, че го каза това за това, че нали, специално Дени, примерно, от собствените си обувки и камбанарийката си, носи отговорност към това да сервира неща, за които знае, че са добре направени, без грешки. Тоест не са компрометирани чисто като вино, а вече оттам насетне дали на теб ще ти хареса, не означава, че на мен ще ми хареса. И също не означава, че ако не ти хареса, тя ще ти върне парите, нали знаеш? Ясно е, да. Много хора го очакват. На бар сме, да. Аз си позволявам, аз нямам никакъв проблем в клуба, понякога ние си позволяваме, внасяме бутилки, които ние смила не сме опитвали. И са дори някои по-стари реколти и като цяло им трепериме. Какво ще стане като ги отворим? Защото ако е коркнато, примерно. Или ако е оф, ако просто 2013-та... Ради... Боже, изкочи ми от главата. Един кек франкуш. Последната ни среща отворихме един кек франкуш 2013-та. Хора, то мирише на всичко друго, ма не и на вино, на обор, на као, на такова. И хората бяха... И аз бях хора, оставете го в чашата. Дайте си говорим нещо друго. Виж. Оставете. И това вино просто стана цял свят. Нали? Добре, но въпросът е такъв, че нали, ние с Дени 2 такива дегустации сме имали. Аз искам съвместно да се покажат нещата. Тоест не да е тествано, не да е проверено, не е лабораторно. Отваря се бутилката и се излагаме на място, нали? Да, но това е хубаво и според мен е важно да бъде упоменато. Не, и да бъде информирана публиката. Да е информирано, да. Така е. В смисъл. Или, нали, каним ви на сляпа дегустация, каним ви на експеримент, това, което направихме с Дени. Поканихме хора на експеримент и просто им сменяхме обстановката. Те не разбраха до последно, че им сервирахме 4 пъти едно и също вино. Нали? Добре. Това беше много всички яко. бяха супер щастливи от това, което преживяха, защото ние им сервирахме 4 пъти един и същи рубин и просто сменяхме светлината тук. И усещането им за това вино беше. Това е много готино. Всеки се припознава в различна обстановка, всеки си каза, аз бих пил първото вино, еди кога си, еди къде си, третия беше... Величествено. Според мен, само да ви кажа, вика, че третото вино не беше окей. Аз съм като, is that so? Ама кое ти беше любимо? Второто, примерно. И накрая всички са като, те се съмняват в себе си. В всичко, което харесват и обичат. Ама това е най-интересното, за да им дадеш, нали, важността на това. Има определени неща, които айде да го изкоментирам. Не, изсипах част от него. Ама да бе, хилище се едно... Много, според мен това е много... Дайте да го според мен изкоментираме. имаме спонтанна ферментация. Аз лично мисля, че то се разви много. Че няма или че има? Че има. Мисля, че е спонтанно, да. Мисля, че е спонтанно, защото ужасно много се разви. В началото ми се стори даже оф. Мислех си, че е развалено. Мислех си, че има оксидация. И ми миришеше на мен, ти казваш, ти какво каза? Киселото зеле на баща ми. На мен ми мирише на стара дървесина. Такова на мазе се едно. Баш, за мен му е много беден носа. Ами според мен не. Сега обаче тотално се затвори. Аз не бих казал, че не бих спекулирал с това дали е спонтанна или за мен по-скоро култивирана ферментацията. Да. За мен това е
Не е екстрактивен сорт, с много дълга настойка върху ципите и с много интензивна след това работа с дървесина. Накрая танините са много чувствителни върху... Аз още съм го опитала между другото. Танините са много чувствителни. Има една пикантна засладеност, бих я отдал и на дървесината. И тук я има пикантност. Пикантност, да, засладеност. Аз мисля, че това е мерло някакво. Още не съм го опитвала. Нямам идея, но да, много работа с дъб. Много е надъбено, поне в Също вкуса. така има нещо оф във виното, по принцип. От съда, в който е настойван, нещо вътре не е окей. Тая липса на нос, тия превръщания сладникави, на мен е... Не. Не е яко. Е натурално Сега го пробвах. и е wet. За мен е и гол. Възможно ли яската да ни е дал просто, знае, има някаква реколта на нещо и да... Просто и по-старо, вероятно. И да ни подиграва, ако е това. Аз не бих казал, че виното е старо. Аз също мисля, че сме в много млада Аз стилистика. мисля, Много е грубо, За мен това несъбрано. точно така. 23-та даже, 22-та, 23-та. Не бих казал, че е на повече от 2-3 години вино това. Добре, ти разбираш сега, тук има ли всъщност потенциал да се развие и всъщност това, което... Не. Аз мисля, че не. Аз мисля, че, Заминава. аз мисля, че не съм убеден дали е мислено като такова, въпреки че ако сме прави в твърдението си, че има значителна настойка с дървесина, т.е. значителен контакт с дървесина, то това означава, че е мислено може би за по-дълъг период, но аз не ги виждам. За мен носа го няма. И не Поразви се, но сега изчезна. Носа го няма, виното е изключително затворено, има една засладеност, която стърчи, след това има едни танини и не мога да усета никакви плодове и никакви цветисти аромати. Не, няма такова, по-землисто е. Ако изобщо има аромати, които са характерни. Аз не мога да припозная, единствено бих си играл с цвета, че това е някакъв много настойван пино нуар, някакъв мелнишки клон, който обаче е съвсем различен, би се държал според мен. Дори бих се въздържал тук. Аз не знам бих как. определила изобщо като пино. Аз не мога да определя какъв сорт. Да. Той е много разсъблечен Аз не този мога. сорт. Нали, от всичко, което му се случва, от остротата, която има, плода му е много затворен вътре. Има малко Странно е. зеленина, иначе която излиза от време на време. Такава фенолна зеленина, между другото. Има малко мента, има малко пиперливост в него, така че можем да Пипер отидем бих към казала широка аз. мелнишка лоза само. Има. Само, че тютюна не го намирам. Не го намираш, ама то сега в края, то може да е мелник 55, реално, нали, както каза ти, може да е някакъв мелнишки сорт, но малко липсва и тази топлина, която би... За мен не, Която на мен също не върви ми с дава по-южен мелнишките климат. сортове. Поне за мен не, аз не го разпознавам така. Добре. По-скоро си мисля, че е по-централна България, северна. За мен е по-студено това вино. Добре, ако започнем да изключваме разни сортове, Това не е, за мен не е силно екстрактивен сорт, защото ако е силно екстрактивен сорт, но с ниска настойка с ципите, то би запазил плода. Ако е ниско екстрактивен с дълга настойка, според мен би дръпнало плода назад. отвори се малко. Той отваря и затваря, както ти Това е, каза. да, променливо е в носа. Си пък си втори път, сега го няма киселото зелене. Да, поотваря се. Може би пък да му трябва малко повече време. Аз да имам не... подозрение, кой може да е правил такова вино. Но... Обаче, само, може ли да... Младо, обаче ръба му... Аз не мисля, че е много младо хора, ама така да е. Не съм... А може просто да е Не преработен държа. плод. Според мен е много преработено. Което също би му дал този оттенък. Може да е младо вино, обаче е много бързо да е с много кратък живот. Според мен не е пино нуар, ама... И аз не бих казала, че е пино. Обаче какви са ни другите... Някаква гъмзичка, такава Абсолютно преработена Това е възможно. с... Абсолютно Това е възможно. абсолютно точно Абсолютно възможно. възможно да легам за между другото. Защото е много Тоест, остро по-отиваме в плевенско. вкуса. Да, си представям Плевен, дори Видин. юго-запада. Гомотарзи и Бонони имаха такава гъмза. Точно такава гъмза имах. И в момента виното, аз си връщам думите назад, в момента имаме нос. Поотвори се. В момента имаме аз нос. сега ви казвам, че... Което по-скоро в момента бих си сменил, че това може и да не е младо вино. Абе, Ако четем, че се отваря, да сипем от четвъртото и това да... Плюс, че е в бордо бутилка, хора. Това ме прилича на друго. На друг Бордо. почерк.
Напомня ми на едно мерло, ама не е толкова... Това е много небалансирано. Кой, на Косев мерлото? Не, на Пепър Гардена на Боровица. Боровица имат една много хубава свежест и киселина. Ама Но то е много по... там Не, тази... аз това го казах преди да го пробвам. Там желязната каменна структура дава съвсем друга минералност в това. Не е то, не е то. При всички положения. Аз до сега от това, което си изговорихме, бих единственото най-правилно нещо е може би гъмза, но не знам, ще видим. Добре, да го оставим. Оставяме. Аз си го оставям в чашата. Пепъри, може би. Добре, и аз оставам малко в чашата. Сипвай номер 4, приятеле. Да, благодаря. Имаме още 2 вина. Айде, тук ще. Супер, както казах, ако имахме по 6 часа, ще да стане лудницата. Another nice color. Very nice. Аз мога към лампата да си го обърна да ми го освети. Оле, хора. Се върнем. Добре. Окей. Вече мириш по друг начин. Оха, добре, да. Тук съм. Значи толкова сочен нос има това нещо. Мега, направо е парфюмно. Има ягоди, има виолетки, има... Много ме усмихна. Това би го дал и на жената да го пробва. За тебе това ли е точковата система над 95? Ще го дам на жената да го пробва. Да, между другото, да. Quality control. По принцип не пие червени вина, но ето и бил си пили сме с нея, имаше едно, дето и хареска, нали, такова. Имаше примерно на минимума, който пихме, нали, то минимум за нея и до ден днешен е... За жена, която не пие червено вино, да си кефи на минимум, браво. Да, което е, нали, озадачаваме, всеки път ме озадачава. Това е едно най-активният, според мен. Говорихме си, между другото си говорихме за малинови вино и така нататък, защото малиновото вино не е вино всъщност. Дали го разказахме? Има ти каза, ако е само такова, малко му добавя малини във виното, в самото грозде. Не, ти от малините можеш да направиш вино, само от малините. И такива вина вече има. Ако е малини и вино, тогава малини и грозде, тогава по закон може ли или трябва да е чисто и само единствено грозде? Не, сега едно е законовите норми и разпоредби, къде ги класифицират. Защото, примерно, има производители, които произвеждат само малинови вина, има производители, които произвеждат малиново с гроздово вино. Нали, 50 на 50. Да, защото какъв е проблема, сега не знам Тръстена как го правят, например, те са най-известните, които го правят, те слагат малини с гроздето и ферментират заедно и двете правят, нали? Те правят и двете, именно тях споменах. Да. Окей. Те правят и чисто малиново. Имат само сортово малиново, имат малина с мерло, мисля. Каберне имат. Което между другото, който не е бил на хижа Тръстена, не знам, гледам тази камера, там е много красиво, отидете, вижте, за съжаление заради тъпите комеминейци, които им обират малините, са сложили голяма ограда, за да си пазят малините. Да. Но пък е много красиво и много твърдо. Хората, групите в планината, малинки не могат да си боснат, но пък да, бизнес. Те са в едно такова място, ако фанеш по-рано, защото съм правил комемине, ако го правиш малко по-рано, там имаш боровинки, имаше да си набереш, може да им оставиш малините на хората. Да. И самата хижа е много добра, много кюфтета. Господин Аспарухов, произнесете се по темата с виното. Добре, както казахте, усмихваме и мене ме усмихва това вино. Това беше такова глътка свежест, ако мога така да го кажа. Има едно такова, дето не мога да го опиша, защото ми е беден винения речник, обаче наистина си казвам, окей, това много искам и да го опитам, освен да... Има една дълбочина на този аромат, дето има сладост вътре. Яко е. Леле. Много е джуси. Сочно е, домати, вишни, череши. Толкова хубава киселинна структура има това. Много е вкусничко. Страхотно е. Да. И освежаващо е, още по-хладено ще е. Добре, яко. спекулираме ли за сорта? Аз поначало сетих за Пино Нуар, обаче после ми изчезна бързо Пино Нуара някакси. Аз бих спекулирал за Санджовезе. Има го. Много му е лека таниновата структура, според мен. Според мен също. За Санджовезе. Втората ми асоциация за наше мелнишко вино. Много е вкусно, много е... За наше мелнишко вино. Ефирно е някакси Аз дори. не мисля, че алкохола е на нещо мелнишко, по принцип. Не знам. Намирам го за много освежаващо. Много освежаващо е, да. Ще ти кажа защо. Алкохола не му е малко, но киселините са му повече и за мен това ти е освежаващия компенсиращ елемент. Но пък е много интересно, защото едновременно с по-прононсираните киселини... Какви? Прононсирани. Прононсирани? Да, нарочно се заиграе с тази дума. Така че танините се появяват. Появяват се, но в началото преди да дойдат киселините, пък има една много интересна сладникавост. А това е хубав шоколад. Това имам предвид.
Да, и тютюн малко. Може, сега като кажеш, може Аз съм за мелник или за Санджоезе. Ама мелник какъв? Мелник? Широка мелничка. Не знам, за мен широката мелнишка по принцип има много така специфичен нос на йод, на тютюн, на шипки. Тук някакси ми липсва, обаче пък в същия момент може да е нещо, което никога да не сме пробвали и очаквали като цяло. Аз бих казала, че има шипки, дренки, такива плодове някакви, тия леко... Да, не. Дренките ги носи абсолютно категорично, но сега от мелник до мелник, нали... Да, и ти си прав. Много ми е интересно това дали си е с естествените киселини или дали са... О, не! Най-големия ми страх! Че как мислиш? Защото аз много наивно вярвам, че просто Няма нужда. ето тези хора от тази земя са произвели това нещо, всичко е възможно. И изведнъж само гледаш като малко това да подправим, малко това да подправим. А киселини как се Те подправят? само му изкарват теруара напред. Добавяш прахчета. Няма, примерно като просто дъб и какво дойде, имаш си... То обратното да бъдеш интегрира повече. Много киселините. стимулиращо вино да го пиеш. Много впоследствие. стимулиращо, да. Именно защото ти остава... Да. Много е свежо. Ужасняваш. Сети какво... Мислиш ли, че са добавили киселини? Не, интересно ми е, не мога да кажа. Трудно се различава. Малко на мене ми е една идея по-киселина, отколкото очаквам. Дори Да. леко ми е по-висока, да. Леко ми е по-висока. Тоест, че няма балактиш. Няма според мен малактиша тук. Аз не мисля, че... Не мисля, че има такова нещо. То наистина... Айде сега да ви Което питам. подбужда въпроса всъщност с спонтанна или не, дървесина или да, защото пък преди киселините има една такава сладост, Има нещо като която... дървесина по принцип. Има. Аз бих заложила, че има Аз някаква. бих заложил, че тук може би имаме и амфора и дървесина. Interesting. И амфора и дървесина. Това ми хрумва. Казвам, каквото ми хрумва, нали? Затова сме се събрали. Не, просто ще е интересно, защото всички се хвалят, това е амфора, това е дъб, или акация, или Много хора, които череша. експериментират във всичко, между другото. Имаш едно вино, което и в цимент, и в амфора, и в дъб. Няма и в нищо инокс. общо, едно с Изведнъж друго. всичко се блендира на едно и В смисъл, както аз примерно ще направя сега с памида, нали? Отделни баджове, тотално различни винифицирания и събиране по-различно. Добре, Ще събереш ли всичките? Всичко. Едно към едно ги събирам. Айде. тук ми хрумва един Кога въпрос. пускате? Гледах едно рилче, да речем, може и цяло видео да съм гледал. Няма значение. Гледал ли си или не си гледал? Аз гледам рилчета от 0 до 24 часа, Да. така че... Някакъв фуру. Там една дама се изказваше и казваше, всъщност богатството не е да вземеш един сорт и да го избиеш и да кажеш, това е типичен роднин. Напротив, най-готиното е да направиш някакъв купаж от няколко видове грозда или дори видове технология, за да можеш да направиш вино, което да остарее, да се развие и да ти избие зъбите след 20 години. Виж сега, голяма преговора за мен винаги ще остава като много ясен репер да се направи сортово вино. За да се Репер? покаже... Да, жалон, знак, пътен знак. Окей. Да покажеш какво можеш да правиш с това нещо. С без дървесина, така, т.е. да се види как ти винифицираш. А когато примерно имаш онова, което се е правило преди филоксерните времена, хората са правили field blend. Събирали са всичко, каквото са имали, са правили така наречените fine wines, нали? И всъщност нещо, което много малко хора правят в ден днешен, нали? Да съберат това, което е на полето от всичките сортове, защото едно време и по нашенско се правили такива парцели, в които много ясно се е правил подбора още при засаждане на лозите. Толкова процента този сорт, толкова процента другия сорт и след това всичко това се е обработвало и се е винифицирало по съответния начин, за да доведе до едно вино. Но и много хора не знаят какво имат в лозята си. Така И е, това също така е, field blend. Поне така е. концепцията за field blend за мен в днешно време е, когато ти не знаеш какво имаш в лозята си, ако си наследил стари лозя или не можеш да направиш анализ, защото примерно в България не съществува за някакви определени сортове. Имаме. База, да. Имаме. Друг е въпросът какво е останало, нали? Но това е И дълга какво тема. имаме? Айде да... Защото имаме, ама какво имаме? Поне, говорила съм с производители Аз в ще България, разберем какво които казва, наследяват малък парцел, в който обаче се намира някакъв сорт, който няма изразена сортова характеристика, може би непознат, може би стар, може би изчезващ, както въпросната гергана, примерно, на севера. И би било много трудно ти да разбереш какъв е този сорт.
ако трябва да изпращаш, примерно, в лаборатория извън България, за които... Ма защо извън България? Защото тук е много трудно, доколкото Имаме. разбирам. Идеята е, че взимаш ти този филдбленд, нали, и слагаш всичко заедно. Няма особено много процентно разпределение, кое колко е, кое за какво допринася, кое какво е и така нататък. Нали, докато да направиш целенасочено дали купаш или сепаш в случая дали някакъв бленд, е много трудно всъщност. Не, то е ясно, Много че трудно. филдблендан той не е едно към едно и често, не често, ами в общия случай, нали, всичко това се винифицира отделно и накрая се асемблира, нали, то това е ясно, но въпросът е, че ти го имаш и му изразяваш теруарната специфика на това нещо. Така да е. Тук мисля, че ще катастрофираме доста сериозно с това вино, както и с предходните, но така. Да го допием, да сипем на Ники и номер 5. Айде. Ама Добре, чакайте, какво е заключението? Да. Заключението е да. Да. Аз това вино За бих това го пил. сме съгласни. И аз бих го на мен пила. са ми малко по-повдигнати киселините. Да, доста свежо. леко ми стърчат, И сладостта също. но пък ще ме накара да го пия, заради което аз считам, че може би има контакт някакъв с дървесина. Променено. Може би стара. Може частично и стара също мисля, че по-скоро, има. но според мен Обаче, има. сега като се замисляхме за тази, може би не протекла малолактична ферментация, в червено вино да усещаш зелена ябълка е много специфично нещо. Аз не я усещам. Мога. Аз Дали е бих зелена казала ябълка? такава червена зряла. Аз Червена зряла, бих друго да. казал, че бих казал, че ми е по-скоро лимонена свежест и не е ябълчена. Ябълка е... Което за знам, мен че би не е било. комплимент, в случая обаче натъртам, че като На мен ми е не тип недостиг. Има малко остатъчен вкус, просто ядох ябълка сутринта, заради бебето резнах си малко, защото що да не. И го има после вкуса. Ти си човек. Еми да, Само то не то може човек, само еми. то. Добре. Така е. Той не е човек. Номер 4 сипвам аз. Добре, номер 5. Хора, това е коркното. Коркното е. А, да. Уха. Еми, Мокра почва. няма да можем, да. Тапаеме. Нищо. Ето, поне за experience, Айде. толкова е хубаво да попаднеш на коркното нещо по време на дегустация, да мога да сравниш. Вчера си правих чай от зърна на фенел. Точно е стана това ми бъзди също. Такова Кой отзад. си прави, Точно кой си фенел. прави чай от Аз ще го опитам. фенел? Просто честно е към виното, много е но за мен е етапа. Добре, за да се усъмниме, Много малко възможно ли е да не е етапа ми, да е нещо друго? Етапа е. Тапа е тап. Ти можеш да усетиш. Той е направо свеж корк. Окей, добре. Ти можеш ли да разграничиш, примерно, с другата ти чаша? Да, мога да. Колко се заедно мирише на... Не, за съжаление не. То пък Въпреки, намерих че има по-добре. някакъв потенциал отдолу, ама... Не, вкуса е интересен, определено, но не мога да надмогва. Що да изслушам? Може някой маврут. Много интересно. Добре, айде Има ще... потенциал за маврут. Маврут или рубин? Рубин няма, би. може би. Може би Рубин. да, под цвета, По цвета, айде, за да по цвета, да. Прозиран, има Аз такава. бих Има заложил, че дълбочина, това е но рубин. прозираност. Въпреки, че нали, не може заради... Ето, но това е по-скоро аз го гледам от друг гледам, защото това е обещание да се съберем отново и да пием без тапа това вино. Добре, окей. Да, съгласна. Така, добре. Next one. Чакай ли лавите оттенъци Да, се виждат е тук по кадиферата ръба. завеса. Уха! Плътен Хайде. цвят. Номер 6. Доста трудно прозивен. Може би но най-плътното все пак до сега. прозивен, така че може би изключва като Или както бихме се изразили, гранатово непрогледано. Хора, Да видим. това е много интересно. Окей. Мирише на жито и на мляко с ориз и канела. Момент. Ой, мириш на И шоколада. аз се не благодаря. Да, мерси. Много яко. Ме мириш на шоколада в ганаш, хора, много яко. Толкова вкусно мирише. Ау. Само е любопитно, ако Точно такава градация шоколадовото имаме 4, 5, суфле е 6, най-правилното Добре, нещо. не Това знаеш, е защо ми напомни на мляко с ориз. шоколадово суфле, човек с Шоколадово, течен център, да, точно такова. като го разрежеш Да, и... може би да, точно. Това нещо не съм го пил. И аз не съм никога. Това нещо не съм го пил никога. Айде сега. Айде сега. Това ще я да го запомня, никога не съм го пил това нещо. Много яко. Еха. Мощно. Ама вижте и кадифено. Много е кадифено. Много. Много. Точно като шоколад, такъв плътен. Добре, има ли? Хем Ето сега сигурно. се замислям още един такъв тъп въпрос. Аз като нямам вашите изразни средства, това ограничава ли ме или всъщност ми го прави много по... По принцип със сигурност те ограничава.
За да поставим границата между мен и вас, теб и нас, нали? Добре. Ама ще я кажа, че те освобождава и Весо тук влезе с мъчето. Виж, кой си говориш? Т.е. ако си говоря с Весо, съм бахти ограничения, но ако седнем с Ради на една маса, ще е човек, ти може да опиташ всичко в момента, защото не търсиш малините или там. На какво ти напомня, кажи? А тия тънини? Аз точно не съм го опитала. Питала още. Дали не мога да кажеш нищо ли, залепна ли? Може би ме мериш Хвана ти се устата. на Стара Мелница, ходихме едно време на село с дядо ми да мелиме жито и Дето там... и Дени каза жито. Да. Има го аромата на прясно изтритите с И камъните. варено малко. Има тази топлина на пара лека, което може много да навява. Да бе, на варено жито. На варено жито, точно. Сега ще го погребем Това е това. доста южняско, хора, не знам. Не. Макар да съм го опитвала. Интересно ми е, със сигурност не съм опитал още на нос, много ми е интересно. Тея тънини просто хардкор. Много малко сортове. Не знам дали камерата го засне на Весо, двете му очи премигнаха едно след друго при тази реакция. Добре. Машко вино. Събира. Много интересно. Айде, предположение. Има дъб. Да. Това е категорично. Това е категорично. Мисля, че никой не може да се обърка. Високо тънинен сорт. Сравнително дебелци сорт. С Един по-кратка сорт. мацерация. Моля? Един сорт само. Сорта За има мен е сортово вино. сортово вино. Да. Задължително. За мен е сортово категорично вино също. сортово вино. Абсолютно. Добре. Средна към дебела типа, има много високи танини, има хубава киселинна структура. Обаче не ми напомня, примерно, на каберне вино, напомня ми на нещо. Не. Нещо друго е. За мен, аз И може да има първата ми може. препратка, след Ама. като се обдиша малко виното, беше за сира от южен край. Не ми е сира. И на мен няма тези... Знаеш ли кое ме накара това Кое? да си мисля? След шоколадовите нотки има един такъв лек йоден връх, а те са много характерни за долу Ивайлов градския край. Ама може и да се бъркам. И то много хубав маврут просто. Добре гледан. Ти си за маврут? Да. Има йод. Съгласна съм. Аз бих обвързала маврута с йод. Аз също. А да е по-надъбен каберне совиньон? Никога. Не. Не, Първо, това не е каберне на цвят совиньон. също не е. Това не е Той каберне има совиньон. лилавеещ оттенък каберне совиньон. Кабернето заради малвидините винаги има една лилава брънка на Точно. крайчета. Също не е Има прозивен още сорт. с сипването всички казаха, тук виждам лилавото. Не. Ема в момента го няма. В смисъл, като си го сложиш на Окей, така той е и на светло се вижда, окей. виждаш дори Да, леките да. керамидени елементи. Добре. Виното не е младо, Но не е твърде старо. но не е и твърде старо. Примерно 22 реколта. И Вече това е сигурно, по-екстрактивния, може би Маврут. ако сте на маврут, това е по-екстрактивния, по-силно обагрения клон на Маврут е. маврут. Да. Аз съм за маврут И аз съм също. за маврут. Чакайте сега да върнем с предните. С кое предно? С предното, Ние номер пет. определихме го Или с номер мелник, 4. евентуално. Номер 5, нали? Номер Всичко 5 го пробвахме. изляхме. Номер 5 беше тапата. Добре. Значи номер 4 си пазиш. Номер мен 3 се маврут. отвори също. Номер 3 се отвори много хубаво. Но за мен е екстра таниново. Просто Много е таниново. Масивно направо. Масивно е. Не бих Масивно, казала, че е масивно. твърде старо вино. Аз също. По-скоро не. По-скоро има още много години живот това Това е вино. много хубаво. Това е много хубаво, разбира се. Страхотно Разбира се. направено вино. Love it. Разбира се. Просто не е... Може би няма да се дооцени в момента къде се намира то в живота си. О, абсолютно. Добре, не усещате ли тази млечна нотка, която лежи върху него? Мазна по-скоро, да, млечна баш. Добре. Значи съгласна си. Какво имаш предвид мазна? Ми сякът каза мазна, като на краве масло, такова, т.е. може да отиде Може към... да е Да, може, да, Това реално. така те питам. Защото в смисъл такова юнашко вино е. Обаче е хубаво, добре направено. Много е така. Това може ли примамливо да е на загрей? Мавруда? Аз мисля, че техните са с много Кой? по-висок алкохол, по принцип. Не, много и по-висок с една... Там има и една частична сладост, която балансира тази таниновост. Просто на мен изсушиха ми венците жестоко. Да, много се пъти. Много ми изсуши венците. Ти какво ще кажеш за танените? О, сухичко е, то е...
Не ви ли напомня на точно небиол структурата на младо барол? Не на нос. На барол, да. Изведнъж Фу, да, точно така е, да. как те изсушава и че не е готово да бъде отворено сега, независимо колко му е страстен носа. Бих си го отворил и сега, честно да си кажа. Вкусно ми е, приятно ми е, добре ми мирише. Ама грубо е за пиене. Ти можеш да го миришеш, ма е грубо за пиене. Аз съм долу от мелнишкия край. Ако... Не, работата е там, че след това танините, те са още едрозърнести, грубовати са. Виж как не са дребни, разбираш ли? И те изчегъртват. За мен това вино има един 15-20 годишен ресурс от тук насет. И казвайки го това, кои са ни сортовете, които имат по принцип сортове? Абе, аз почвам да се чуда момичета дали не се прави с маврута. Мавроте. Да. Та е по-добрия нос, според мен, е за маврута. Също така кабернето има още по-високи киселини от това, което има тук, по принцип, за мен поне. Ма няма нос на каберне. Няма Няма го има- касиса, няма го просто- пиперливостта. Абсолютно нищо не ми е да каберне. говорим за висок киселинност, висок танини, хубава екстракция, нещо, което може да даде такова тяло, нали, опираш до определени сортове. Да. Идва една мая, сега. Кое, извинявай? Една мая, хлебна мая ми. Окей. Добре, дай да помислим кои изби биха направили такова вино. Айде пък малко и в детайл да влезем. Що пък Сакар да? работят също с маврото, лъжа ли се? Не се лъжа, що да се лъжа. Мислите ли, че може да е сакарско вино или твърде не топло за сакар? На кой там? Аз не мисля, че е оттам. Бих казала, че е някъде от Черно море. По-скоро. О, Бургас. не. За мен е по-скоро на би. Може. Само, че това е бургундска бутилка, доколкото аз виждам. Айде малко ще спекулираме. Ма чакай, нали сме на шестото вино? Да. Това А тя е бургундска бутилка, Да. да. А пък те не бутилират мавруда в бургундска бордошка, но... Но сега тръгна да си развива тя ликьорните нотки. Красивото му изчезна. Топлината му излезе. Има хубава месеста. За мен това е Много е най-ресурсното месечно. вино от шесте, които пихме. Имам предвид Да. ресурсно като Съгласна. срок. Не Еми, случайно нищо са поне го са подредили добре. правилно последно 6. Браво на лодчето. Или на Ясен. Или на двамата. И на двамата, да. Защо не? Уха! Добре, по някакво заключение за това и все пак да видим бележките. Не, по-скоро бих дайте да поразсъждаваме каква тема ни беше подготвена. Вино произведено в България. Българско вино произведено в България, но също има и тема, която ние не знаем. Тоест, аз сега почвам да си мисля дали са местни сортове и дали са чужди сортове. Сега, за първото и последното, ако сме сигурни, няма да са местни сортове. Нали? Да. Ако е шар... Аз за първото съм... Окей, дайте си изложим. За първото съм убеден, че е шардоне. Аз също мисля, че е шардоне, но дори да не беше пък да лиготе, пак няма да е. Пак не е местен А от сорт. българските Да. сортове нищо не ми Какъв е напомня. шанса И на мен да не избрал ми- един сорт и това първото да е някакъв блан де нуар? Възможно ли е въобще да се Не, получи такова абсолютно. нещо? Не. Представяш ли си? От Не. Маврут. Блан де нуар и някой ще... То мисля, че се прави само от Маврут и то няма на това вкус. Също. Добре, И другият добър блан де Да. нуар е евентуално от памит директна прес. Добре. Питам, защото знам ли? Както и Ники от Царев Брод имаше блан де нуар. Така ли? Да. От какво? От пино? Не, аз ще си кажа, че от Каберне Совиньон Пино, мисля, че Той Пино беше. нуар ли, Да, бе? Пино нуар, да. Queen's Winery също имаха едно блан де нуар. Моля? Queen's Winery също имаха едно блан де нуар, бяха изкарали. Нямам идея, но китайците бяха изкарали първия Каберне Совиньон блан де нуар на Провайн. Тежка катастрофа. Пинк Пеликан също имат блонден народ от Каберне Но Совиньон. техния не. Този беше тежка катастрофа. че техния И се хубава. рекламираха като първия блан де нуар от Каберне Совиньон в света, нали? Може би Първото в бяло Китай. вино. Да. То е верно, че Не те си можем цял да ги свят там, ама. подценяваме. Как ще 800 ги милиона бутилки подценяваме? произведени. Как ще нали? ги Това е... подценяваме? Това трябва да сме доста глупави. Добре. Някакво заключение да направим, искате ли? Аз нямам за Нека мен. да си преговорим как сме се спряли на всички бутилки. Значи тук считаме, че е шардоне. Слагаме го на този сорт. Да кажа, аз клоня към шардоне, аз не съм съвсем сигурна. Може би Ние бих спорим. приложила червите, но да. Така, после бяхме на розе от Рубин. Евентуално. Евентуално или Пино нуар ли беше другата стилистика, което бяхме опряли или не? Не, аз казах, че не дефинирах сорта, спекулирах между няколко. Окей. И се чуихме дали има бъчва. Или чудихме ли се всъщност? Третото Не, се получи Стигнахме до колко има. заключение, че е в голяма Окей. и че Да. има оксидативен режим, но не е тежък. Добре. Така. После имахме третия, Който го чакаме. който го чакаме, поотвори се малко. Да, Тъбите. доста е плодово сега. Свежо плодово е. Може да е гъмза. Аз бих казала, че е гъмза.
Аз също бих казал с тая в момента този вишнап, който излиза, че е гъмз. Много вишна. Да. После, четвъртото беше тук, супер сочно, нещо мелнишко, може би широка мелнишка, обаче може и мелник. Четвъртото беше? Мелник, някакъв мелник се бяхме спряли, ако не се Да, спряхме се. Петото беше коркното, но спекулирахме, че Рубин, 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 да, потенциален. И тук опираме на Маврут. Тоест, без... Тоест, Ако всички махнем са бялото, точно така, да. може би са български сортове. От сега да се усъмним в себе си. Я дай това бяло. Дай направо да ти налея. Ето. Айде, аз ще го пробвам. Махам от това. Аре, па това маврут много ме... Ради, я ми чек малко. Да изпохнем, ако искате от Не, чешето. спи ми. бяло. Да пия от шишето. Бялото. Не, да ти сипя вода, да ти заплакна. Стига. Добре. Аз имам една чаша от бяло, айде да я ще си сипа, да не съм... Добре да е, имаме неароматен сорт. В неароматните сортове Деликатно. са шардоне, Деликатно униблан, ароматен. димят. Може да бъде димят. Може да бъде. Аз не мисля, че може да е. Аз Ма няма да ако мисля, спазваме, аз не го ако познавам спазваме така. логиката на местни сортове, ако това се опитва да ни нагласи яската, аз бих спекулирал, че димят от по-южен край, за да изкара такива нотки. Или от по-централна България. Ако се съсредоточим не толкова върху български сортове, ми ако ни е дал някой Но регион. пък димята трудно изкарва такава структура. Това ми е много... Няма го. Мен ми мирише на шардоне барик това нещо. Ма няма барик. Не, бъчва няма. Не, шардоне барик не е. Само Карай шардоне... му се. Само... Всеки пристига. На мен ми Ма мазнее на се шардоне изкарайте барик. бомбон леко. Такова е, Ма има чак- една лека По-южно маса, е. но си има По-южно е, вътре... колкото си го Май е мислихме. по-южно. Стопли се някакси. Да, освен че е вдигнал температура и киселините му спаднаха малко, но излезе една такава леко бомбонена структура към него. Цветиста нотка. Мен сега ми сладне още по-приятно, между другото. Такова едно... Мога и топличко, да. Да. Определено мога. Може да е по-южно, отколкото си го мислим. Но аз лично не познавам димята по този начин. Да, също. Ако е димят, Той няма тази структура. е Много... тотално непознато за мен. Димят в Проява. дървесина, която не можем да я намерим, а която точно допълващия елемент, дето ни бърка, не знам. Това беше просто спекула. Добре, На мене ми е на шардоне. а може ли Да, да я имахме по-принцип на Дивин, имаше един Sauvignon Blanc, дето беше седял малко Но бъче. няма Е, характеристика Sauvignon. на Sauvignon Blanc. Няма Тотално нищо. трябва да са загубили профила на Sauvignon Blanc, за да е станал това Sauvignon Blanc. Просто. По-скоро бих казал, само да ми се че караш. Керацуда или Аркацители, отколкото... Да. Аркаците и... Ма не, те имат съвсем стафиени, Окей. съвсем други Добре, характеристики имат. Добре. Добре, така ли? Заключаваме ли това? Ще го правим, ще заключим ли нещо или... Заключваме да ги. Хайде. Темата. Темата, според мен е ясно, че ще са български неща. Аз не мога... Или е подбран район, Може би регионално да ги е подбрал. според мен или е подбрал район, Аз съм или темата е Всяка. подбрана регионални сортове. И ние някъде бъркаме. По-скоро бих спекулирал, че е подбран район. Аз мисля, че всичките идват от централна тракийска низина. Централно-тракийска. Всичко така се позиционира централна България, не знам. Само единствено, ако считаме, Само трета че обаче. Мелника Не, е... нещо Или го друго. бъркаме, да. Аз не мисля, че... Хайде да ги отваряме. Да. Добре. Аз Какво нямам... мислиш? Добре, Ти вадиш искате- личетата, аз ще ги показвам, имаме записки. Ради, Много е трудно. не ги разбирам последните вина, човек. Добре, почваме с Сядай, вино сядай, номер чакай, едно. че не сме пляснали и две соне седнал. Плясали сме. Пляснали сме, добре, снимаме номер едно. Айде. Добре, сваряме номер едно. Ради, прочети ни какво е написано там, докато... Пиша, добре, не чета. Добре, дудум. Добре. Много добре. Добре, добре. Така, имаме Клуб библиотек, Тера Принцер. Принцере. Принче. Добре. Принцер. Принсиере, Димят, 2021. Имаме, то го пише тук, няма проблем. Вече се запознахме с От димята в тази Черноморск- статистика. от- Само да си кажем на здраве. Значи, кой спекулира единствено с димят? Така, Гадно, 4 много гадно. По-обичко. Черноморския регион, съответно, имаме отлежаване 18 месеца в керамична амфора.
Дъб нема. Керамична амфора да Органично лозарство с биодинамични практики и най-вероятно това ще ни е тематиката. Сега ще видим като отвориме второто. Интересно. Или просто всички са български сортове. Първото вино. Още от начало с топалката, с лошо започваме. В смисъл не, че виното е лошо, но на тях да им е лошо. Димят Клуб Библиотек за мен по принцип, глобално погледнато, появата на Владислав на българската винена сцена я промени, вдигна я летвата, поразбуни духовете. Аз съм много щастлив, че се появи този човек, направи доста интересни, специфични, неправени неща и резултатът са няколко страхотни вина, едно от които е пред вас. Моето любимо бяло българско вино. Съвсем сериозно. Комплексност, финес. За мен словосъчетанието soft power го описва страхотно. Като нюанси, вкусови, ароматни, резенче, бяла праскова, сочно, поръсено с морска сол. Нещо много, много изкушаващо. Но финеса, комбинирана с дългия финал, комплексността и дълбочината, го правят класно. Истински класно българско бяло вино. И така в началото още ще видим после как ще им се струват следващите, след като пробват това. Успех! Добре. Аз мисля, че точно това ни беше, че всички са български сортове и... се бъркаме. Да. Еми Този димят да изкара това. това даже снимахте ти или аз? Виното не било картина. Всъщност ето, айде. Айде, дай. Давай да видим. Това нямаме, това... Това няма етикет. Вино 2 е от Розе Бендида, изба Бендида, регион Брестовица, Бето тракийска по-тъл. низина, сорт Рубин. Да, 13,5. Чао! 15,5 алкохол, реколта 23. Добре, нямаме Значи допълнителни... тук сме Тук дил. сме абсолютно on point. Да. Добре, значи може би сме български сортове в такъв случай. Всичко е български сортове. Аз съм абсолютно сигурен. Розето на Бендида, второто вино. Рубин за мен е трудно откриваем, тъй като е доста интересно. Те си имат почерк, вината на Бендида за мен са автентични, изразителни, до някъде сурови, но не в смисъл странни тип натурални оранжеви, а по-скоро като една дързост на вкусовете, суровост, някаква първичност във вината им. Рубин, розе, цена-качество. Тук мисля, че това е най-ценното. Изключително добра цена-качество съотношение. Много приятно розе, запомнящо се, така че късмет да го откриете. Какво е? Следващото гъмза. Айде. Най-дискутираното. 3. Чета аз. Така, no makeup Рубин. Old school. Ето след като това си сигурен, че е гъмне. Много добре. Окей. Вино 3. Рубин без грим. Изба Ялово, Дунавска равнина, Рубин 2.22. Виното е произведено по метода въглекисела мацерация, Така. при която целите неронкани гроздове се насипват в съд пълен с въглероден диоксид. Първата част на ферментацията се дължи на естествения метаболизъм на самото гроздово зърно. След около 7 дена насипаното гроздо се пресува и засява с дрожди. Завършване на ферментацията. Стабилизацията и избистрянето са направени естествено на студ. На никой етап от производството на това вино не са добавени сулфити и съдържанието на малко количество сулфити се дължи на дрождения метаболизъм. Не са използвани адитиви с изключение на закваска от дрожди, млечно-кисели бактерии и дрождени стени. Катастрофа пълна. Така. Що бе? Рубин без грим. То точно това, че е без грим, ще ги обърка супер много. В смисъл, за мен е много приятен Рубин. Пак цена, качество, страхотно съотношение, но точно това без сулфити, въглекисела мацерация, много ще ги затрудни. Супер, нали? Искам да гледам сир. Но иначе Рубина за мен е много вкусен, много приятен, деликатен, същевременно си има тази рубинена дързост, дивотия, нали? Но доста по-елегантна презентация и много back to the basics, много натурално, защото то буквално е много близо до домашното, така че забавлявайте се с този Рубин. Много съм доволен. Браво на Митко и ясене. Така, Супер. какво беше са? Мислихме тук, вие мислихте, че... Четвъртото, смисъл, мелник. Мелник, да, аз не бях сигурна. Маврути, Тракийска слава. Маврути, Тракийска слава и Рубин. Как да разпознаеш, блед? Ама поне познахме, че е от южната част. София от 8C Wine Spirit, Тракийска низина. Обаче говорихме за това, нали? Да. Маврути, Тракийска слава, тази Тракийска слава, между другото, дори не знам какво е. 2021 ни е реколтата, имаме... Това е първата им реално, това е първата направена. Окей.
Двата сорта се берат отделно, ферментират отделно в съдове от неръждаема стомана. Интересното в него е, че тракийската слава преди ферментация се оставя върху дървени решетки да засъхне до определена степен. Това е сладостта в началото, преди киселините, която пристига. Прилага се сходен процес като при производство на сладки вина чрез апасименто метода. След като засъхне до желаната степен, в гроздето се концентрират захарите и вкусовете, стават по-богати. След като двете вина ферментират по-отделно, те се купажират и отлежават заедно с стари френски дъбови бъчви. Самото отлежаване протича за периода около 7-8 месеца. Тук сме окей, не много. Вижте сега, много е трудно да се разпознае бленд. Според мен. Серията Енсо, къса лимитирана експериментална серия. Сорта изключително рядък, тракийска слава, в купаж с единия си родител Маврут. Много интересно вино, свежест, киселинност, доста така лесно за пиене, но същевременно автентично, подчертано, характерно. Тракийската слава все пак показва своя по-специфичен характер. Объркващо, тотално. Те, ако това вино го познаят, аз на Веско ще му подаря нещо над 500 лева. Няма да го познаят, най-вероятно, но да се опитат. Идеята е, че това е интересен момент да се оценят качествата, нали, без да знаеш, на тракийската слава, един такъв нишов сорт. И много лимитирана серия. Това вино е в няколко стотин бутилки, даже е по-малко от на Веско Кабернето. Така че good luck с това. Добре, номер 5 етапата, нека да дадем уважението и обещанието да се съберем отново за номер 5. Вила Мелник, Rare Varieties, широка мелнишка лоза, 2020 година. Долината на Струма, широка мелнишка лоза. Алкохол не е посочен. 14. Аз много... да, на бутилката го виждаш, логично. Широка мелнишка лоза е емблематичен сорт, ендемит за региона на Мелник. Виното е направено от грозде, набрано единствено от лозето с чашовидна формировка. 50% от количеството е ферментирало в иноксов съд, без контакт с дъбови бъчви, а останалите 50% отлежават за 24 месеца във второ зареждане български дъбови бъчви. Вино с потенциално на нас ни се падна късата клечка. Супер вино ми... Да, но това вино го познаваме и... Много добро вино, реално да. Аз не го познавам. Тая широка мелнишка е другата, освен нашата, която изключително много ме харесва, нашата 21-та. Тази е 20-та, чешовидните лози на Вила Мелник Милица. Преспокойно може да се гордее с това вино. Поздравяваме, че имат такава широка мелнишка. Много комплексно. Аз бих го объркал с някакъв сериозен пиемонт, съвсем сериозно. Пробвах го преди месец-два. Когато се отвори и потиша, се задълбочава много сериозно виното. Носи си характеристиките на Мелник, но това е доста мускулеста презентация на този сорт. По принцип сме свикнали да го виждаме по-тънък, по-фин, по-блед. Тук нещата са доста по-така мощни и напластени. Красиво вино, може да отлежава според мен и много готино нещо да покажеш пред чужденец. Българско, автентично, мощно и изненадващо. Така че да видим дали ще познае, че е широка мелнишка. Не е типична. Кой ще... Ето, супер. Аз също мисля, Айде, че отваряй. Не си го спомням. Пробвала съм им от чешовидната широка мелнишка, но... Маврут! Мавро от Family Collection. Браво! Браво! Но познахме, че в крайна сметка... Ай ти надуши, че са за грейците. Браво на нас. Фамилна колекция Маврут. Добре. Коя година е? Добре, 2018. 18. 2018 пише отзад, да. Извинявам се, да. 13.8 алкохол. Family Collection е направено от грозде, сушено на открито в продължение на 2 месеца, както и емблематичното за избата вино Виница. Отлежаването е 24 месеца в дъбови бъчви. Мега. Номер 6. Мислех си да оставя нещата без Маврута, но накрая си викам, нали, да не се излагаме, трябва да си Маврута. За Грей, обаче не е виница, даже не е минимум, Family Collection. Друга серия, доста интересна, за първи път го пробвах в Космос преди месеци, много добро впечатление ми направи. Тук по-скоро очаквам някой да познае или няколко човека да познаят сорта, но пък дали ще познаят производителя, не е толкова трудно вино, по-скоро това до някъде така да се изкефят, да им е вкусно, защото ще се поизмъчат много с Рубина и с тракийската слава. Но за мен е Маврут, който много честно, много така типично изразява какво е Мавруда, но много добра комплексност, концентрация и дълбочина. Стойностно вино, 14,5 алкохол, точно дръзко българско червено вино от Маврут. Може да здраве... Какво ни е заключението? Че мисля, че справихме много добре. Почти. Беше много интересно. Аз бих казал така. 3 от 3.
За тези от вас, които не са пробвали такова преживяване, опитайте, защото проверете си сетивността. Да, беше супер. За мен, с изключение вероятно на едно единствено вино, нито едно от другите вина не познавах и не съм ги пил. И за мен беше истинско приключение, всъщност две вина, извинявам се, беше истинско приключение, нали, да ги тествам. И независимо от това човек каква компетенция има, винаги е интересно да си опреснява сетивата по отношение на цвят, по отношение на интензитет, по отношение на аромат, по отношение на вкус, по отношение на дължина и така. И много се радвам, че напипахме нещичко, да. И така. И много благодаря за това, че всъщност са регионални сортове през цялото време представени, а някои от тях дори разбираме, че са съвсем направени в посоката и в стила, в който ние сме се събрали и те са към вина с натурални практики и традиционни, традиционни механизми, така че супер. Някои вина бих пил от тук с кеф, бих ги наблюдавал във времето. Аз някой не бих повторил, просто защото това е въпрос на стил, но това не означава, че вината имат проблем. За мен едно единствено вино имаше проблем заради тапа и от тук насетне въпрос е на вкус. Вижте ги и ги тествате сами. Да, със сигурност. Момичета, вие как мислите? Как се получиха нещата? Аз съм много доволна от цялата дегустация. Мисля, че размишленията ни водеха в много правилна посока. Оттам нататък. Дали знаем, че е много трудно да говорим за лесна разпознаваемост, когато става въпрос за български теруар, вина, стилистики, които можеш да очакваш. Можеш само да гадаеш. Всеки прави. Има свободата да прави каквото пожелае, така че от една страна е много хубаво, защото може да видиш много неочаквани неща, от друга страна в такъв стил дегустации е предизвикателство. Но беше много яко. Ради ти? На мен много ми хареса като преживяване и съм съгласна много с Дени, че мисля, че отново доказахме, че българският теруар е непредсказуем и някакси... много богат. Много богат и ние нямаме още достатъчно... Поне аз, всъщност тук да кажа за себе си, нямам достатъчно акумулираното знание, за да... Или поне не добре структурирано ми е знанието, за да мога да си го подреждам по някакви... Но мисля, че цялото сме се Обаче, всъщност, аз съм го приела като тест на знания тук. Не, разбира се. Това. Бяха много вкусни. Аз такъв димят като стилистика не познавам и специално това не съм опитвала. На Клуб Библиотек съм опитвала две други вина. Много ми стана забавно, защото ние в паузата си казахме, пробвали ли сте ги? И аз ви казах, сега е много смешно, ако извадим димята на Клуб Библиотек и това извадихме, което това примерно наистина увеселително и смешно. Помислих си по едно време за Митко от Ялово, докато се чудихме на третото. Помислих си, просто го видях и така, главата си нищо не казах и по-скоро очаквах боровица. И така, аз сега отскоро работим с Мила точно по тия поп-апи с този бленд на Енсо, но този първия им никога не съм го опитвала и всъщност е много добър. За мен е интересно, защото всъщност имаме много различни прочети и стилове винифициране тук, които представят теруара по тотално различен начин. Димят, който можехме почти да се закълнем, че е шардоне, едва ли не. С бъчва при това. При това с бъчва ли? Ама готов да се закълна, че има бъчва. Никой не е казал, че има бъчва, освен теб, нали? Сега това прави разликата, нали? Толкова си мога, Да, така. След това гъмзата, която не разпознахме заради специфичния начин на винифициране при Old School и... Ама колко гъмзи се правят в България? Колко хора работят с гъмза? Той работи принципно също. Но, in general. Да. Колко са производителите, за да имаш база за сравнение и последователност? Има Доновската яка, има производители, има и много интересни, има и много нетипични гъмзи. Примерно една боровица в портфолиото си има 3-4 различни гъмзи, 3-4 теруара. Да не забравяме за видинска гъмза. Бонония, нали, говориме, сега излизаме от контекста на предпочитания индивидуални на всеки, нали, говориме генерално. Но аз съм изключително доволен, много голямо предизвикателство и разбирам защо Ясен беше казал, че ако познаете вината ще е изключително, нали, умение, защото просто е подбрал неща, които са много специфични, нетипични и много подвеждащи. И рядко
търсени, също според мен. Да, защото на някой от вината тук, защото най-вероятно публиката ще се интересува, ценовия сегмент е Среден към висок. среден към висок, а на другия е по-поносим и нали, вие сами ще може да ги проверите какви са, но определено това не са вина, как да кажа, за масов потребител, това са вина за взискателни, може би, непца, които търсят да откриват. Аз поне така би го резюмирал накрая. И за да завършим и епизода и всичко да направим една голяма, не знам, шапка ми, обувка на цялото нещо, Нектар на улица Искър номер 11. в Инстаграм можем да намерим натуралните вина, както и грозд. И грозд? Него. Чакаме ли го? Имаме ли сайт? Има само Инстаграм страничка. Инстаграм, клуб на натуралните вина, как го каза? Софийски клуб за натурални. СКНВ. СКНВ, да. В Инстаграм е Да, окей. София Nature Wine Club. Ще го намерят хората. Намерете го, следете за грост и за развиващия се грост, всъщност, който звучи нещо много интересно. Аз лично чакам го с нетърпение. Благодарим на Ясен Стайков от Sea Lines, който ни застреля в петите всичките. Следете ни нас, ако искате да продължавате да виждате как Весо от много сериозен става много забавен в епизодите. И наобратно. И наобратно, разбира се. Това ще си го говорим после. После ще шием шамари. Ще останете насаме. Да. И има ни в Instagram, в TikTok, в YouTube правиме и рилчета, общо взето навсякъде сме. И ще се видим някъде по винените места. И момичета, благодаря ви още веднъж и на здраве. Ние благодарим много, на здраве.